Здравейте, аз съм Светлана и съм професионален фитнес инструктор. Здравейте, аз съм Иван Скипарнов и съм професионален фитнес инструктор. В това видео сме избрали за вас кръгова тренировка за време, включваща упражнения, натоварващи всички мускулни групи. Изпълняват се максимален брой повторения за определено време според вашата физическа подготовка. Започваме с клек със собствено тегло. Jump and jack. Лицеви опори. Отново jump and jack. Коремна преса.
И отново Jump and Jack. Преминаваме към последното упражнение – бърпи. Thank you.